Да? Не, стой ти по края. Много накосо дойдете. Ако така я докараш на комбинацията, въобще няма и да скочи. Стой хубаво изправена сега. Връщай се. Добре. Идеално беше. Тя верно на по-високи препятствия по-готино скача кобилата. Тя се и поизмори, вече си седна на задника и не се шпори толкова. Добре. Айде тук сега оксърчето. Стой хубаво изправена, връщай се. Добре. Колко бати аз скачам. Абе не е чак толкова трудна кобилата, бе. Тя е голям доброволец, бе, тази кобила таки много си скача. Стой изправена, връщай се. Идеално! Перфектните, първо место.